представлението Медея на Националния театър на Гърция, фестивалът показа на своята публика нормата за съвременна постановка върху Еврипид. Основан през 1930 година, Националният театър на южната ни съседка се е утвърдил в поставянето на древногръцки трагедии и комедии. Спектакълът Медея възкресява духа на античния театър. В него, чрез средствата на съвременното театрално зрелище, присъства всичко, с което в нашата представа живее театърът на древните гърци. Хорът, стилизираният грим, яркият жест, поетичното слово. От създаването си през 1997 година до сега, спектакълът Медея е обиколил сцените на САЩ, Канада, Израел, Европа, Япония. Τόσο νωρίς τον ύπνο του θανάτου. Όχι, μη κοιμηθείς ακόμα. Μη χαράζεις έτσι άγρια τη ζωή σου, επειδή ο αγαπημένος σου άλλη γυναίκα αγάπησε. Ο